Четем Шри Чайтанья Читраш такъм от Шри Прабхуда Нанда Сарасвати. Читра е удивително, аж така 8 стиши за Шри Чайтанья. Стиховете са в метриката, в която е написан първият текст от Бхагаватам, също Шад Гошвами Аштака. Антар гоураганам татопи ничаям самьяк свадурам гатам пашандо бхагават паро бхавати ча тяктва свакиям чарам самтрипто бхуванатрае джанамаха снигдхо пипемам вратайр гоуде гоура судхакаре самудите ким ким вичитрам нахи. Последния стих, който се повтаря, е ким ким вичитрам нахи. Не е ли удивително това? Гоуде гоура судхакаре. Когато гоура, който е подобен на луна, изгрява в Голдадеш. Превода. Когато бог Гауранга, който е като луна, се появява в Голдадеш. Извинявам се, отворил съм четвъртия текст. Първият е, пак започва така. Се появява в Голдадеш. Ужасната тъмнина и дълбоките замърсявания в сърцето напълно си отиват. Като изостави стария си начин на живот, дори неверникът става предан на Върховния Бог и е съвършено удовлетворен с нектара на любовта към Бога. Той също става състрадателен към всички жители на трите свята. Това не е ли удивително? Втори текст. Когато бог Гауранга, който е като луна, се появи в Голдадеш, куците започнаха да вървят и да прекосяват планини, да растят, да поникват кълнове без семена, а дори и слепците започнаха да имат божествена визия. И изведнъж устойчивата радост се появи отвъд измерване, което отвъд всяко измерение, което създава чувство на свобода от всякаква болка. Това не е ли удивително? Три. Как става болката, как става? Това създава чувство на свобода от всички страдания. Когато тази неизмерима радост се появи в сърцето от появяването на Гауранга. Когато бог Гауранга, който е като луна, се появи в Голдадеш, тревата се превръща в злато. Златото става в философски камък. Вайдурия, скъпоценните камъни, създават подобни несравними скъпоценности. Гаргите стават като гаруда. Кривите и грозни дървета стават сандалови дървета. Неплодните дървета стават калпа врикша, дървета на желанията. Това не е ли удивително? 4. Когато бог Гауранга, който е като луна, се появи в Голдадеш, такава любов към Бога, която е свеж нектар и е много трудна да бъде постигната, въпреки че е желана от великите мъдреци като бог Брама и все още не е напълно разбрана дори от Лакшми и другите, сега е достигнала пълнотата си в тази Кали-юга. Тази любов, която толкова рядко сега е достъпна в пълнотата си в Кали-юга. Сега дори глупавите и греховни хора, дори кучеяците са постигнали тази изгаряща любов към Бога. Това не е ли удивително? 5. Когато бог Гауранга, който е като луна, се появи в Голдадеш, сладостта от разказите на забавленията на бог Кришна, които дават пълно щастие и които за дълго време бяха изгубени в уединеното място на забавленията във Вриндавана, сега станаха широко достъпни. Възкликвайки Говинда, Говинда, дъщерята на Бану Махарадж, сега се появи като посланник. Това не е ли удивително? Коя е дъщерята на Бану?
Приятелят или също така тук е казано Враджендра Митра Таная, дъщерята на приятеля на царя на Враджа. Шести текст. Докато когато Бог Гауранга, като луна, който е като луна, се появи в Гаудадеш, изпитвайки безкрайното блаженство на служенето на лотосовите нозе на Рада и Кришна ден и нощ и вкусващ нектара на любовта и радостта от възхвалата и обожанието на Кришна, всички подвижни и неподвижни същества в Вселената сякаш бяха потопени в океана от любов към Бога. Това не е ли удивително? 8. Хе Радха прия радика дайтя, хе Говинда гопи пате, хе Вриндавана сундару рамана, хе Хапрана натха кутаха. Това е в друга метрика. Последния текст. И там према сударасам сумадхурам питва праматам джагат гауде гаура судхакаре самудите ким ким вичитрам нахи. Или може би е в този, не можа да го прочита. Така. Когато Бог Гауранга, който е като луна, се появи в Гаудадеш, след като беше изпил сладката нектарна раса на любовта към Бога, целият свят е опиянен и постоянно повтаря това. О, възлюбени на Радха! О, любими на Радика! О, Говинда! О, господарю на гопите! О, очарователни! Уви! Къде е тази красота на Вриндаван? Уви! Къде е Богът на моето сърце? Това не е ли удивително? Текст 9. Тези, които читат тази Чайтанья Читраштакам с много чист ум, и тези безнадежни души, които са чули и са е приели в сърцето си и я пеят ден и нощ, ще бъдат потопени в океана от любовта към Бога и техните оскърбления и грехове постепенно разрушени, те ще се установят в лотосовите нозе на Бог Чайтанья. Няма съмнение в това. Рибо. Да прочетем ли Шри Нитянанда Аштака? Да, да. Сияйната му несравнима красота обърква дори и есенния сезон. С усмихнато лице и очи, опиянени от любов към Бог Хари, той върви с походката на слон. Той държи върховната истина и носи пръчка, с която унищожава ефектите на Кали-юга. Винаги обожавам Бог Нитянанда, коренът на дървото на преданото служене. Той е съпругът на Васудха и Джанави и тяхната душа и живот. Винаги плодлен от любовта към Бога, той е несравним и дарява трансцендентална раса. Той е всичко за своите предани, но е непознат за глупаците. Аз винаги обожавам Бог Нитянанда, коренът на дървото на преданото служене. 3. Той е обожаван от цялата вселена и е най-скъпият придружител на синът на майка Шачи. Той е олицетворение на блаженството и неговата безгранична милост е причината на спасението на всички души, които се давят в океана на Кали. Като проповядва славата на Бог Хари, той премахва надигащата се гордост на океана на материалното съществуване. Аз винаги обожавам Бог Нитянанда, коренът на дървото на преданото служене. 4. О, братко! Какво ще се случи с тези хора, които са замърсени от епохата на Кали? Моля те, дай процес за покаяние, така че те лесно могат да те достигнат.
Аз винаги обожавам Бог Нитиананда, коренът на дървото на преданото служене, който говори на Бог Чайтанья по този начин. 5. По собственото си желание, той отива от къща до къща и вика с дигнати ръце силно: «О, братко!» Постоянно повтаряй: «Хари, хари!» И по този начин ще прокусиш океана на раждането и смъртта. Моля те, дай ми това като дар, като благотворителност. Това е, което е просил Нитиананда Прабху. Аз винаги обожавам Бог Нитиананда, коренът на дървото на преданото служене. Текст 6. Постоянно казвайки «Хари, хари!» Той танцува и пее на всеки път. Той вижда много святи личности, които се обръщат към него. И когато се обърне, той хвърля състрадателния си поглед върху тях с крайчеца на красивите си очи. Винаги обожавам Нитиананда Прабху, коренът на дървото на преданото служене. 7. Като Агасти Муни, той със сила унищожава океанът на материалното съществуване. Той е като изгряващата луна, която увеличава щастието на всички святи личности. Той е подобен на сиянието на слънцето, което разпръсква тъмнината, която е като крадец. Винаги обожавам Бог Нитиананда, коренът на дървото на преданото служене. Текст 8. О! Държейки меката ръка на неговия брат Нимай, сърцето му изпълно с нарастващо се трансцендентално блаженство от гледайки се един друг, той се движи и вдъхновява хората с своето очарование. Винаги обожавам Бог Нитиананда, коренът на дървото на преданото служение. Текст 9. Нека лотосовите нозе на Бог Нитиананда винаги се проявят в сърцето на този, който чете тази трансцендентална Нитиананда Аштакам, който е вместилището на цялото щастие, съкровището на святите вайшнави и най-добрият сред всички расики, вместилището на расата и същността на всичко. Множество паднали души могат да бъдат спасени просто като я помнят. Тази Аштака. Хубава благословие. Нека вечно да бъде проявен в сърцата ни, ако слушаме тази Аштака. Прабхунанда Сарасвати. Дето писал Вриндавана Махимамрита. Вриндавана Махимамрита също и много по-дългата Чайтания Чандрамрита. Тя е много известна също. Шрила Прабхупад цитира някои от текстовете там често. Този, особено за проповедника. За проповедника, как проповедника се обръща и казва: аз с сламка в устата си, много смирено те моля, ти си много интелигентен и много квалифициран, ти си невероятен и прекрасен, просто те моля едно нещо, остави всичко и повтаря имената на Кришна. Продължаваме ли с Кришна Бог? Да. Той е последният текст ли? Да. Който казах. Това е... той се обръща към тези, които четат това произведение. Не. Това е друго произведение. Това е Чайтанья Чандрамрита. Океана от нектар във възхвала на Чайтанья Махапрабху. И там това е възхвала на Чайтанья Махапрабху. Много нектарни стихови, но в един от тях той казва как се обръща към хората като цяло и ги моли. Моля ви се, падам в нозете ви. Не. Сами автор, Прабхунанда. Прабхунанда Сарасвати. Той казва: аз отивам при всеки. И с сламка в уста, което показва, нали, смирението, че аз съм паднал, моля те, изпълни ми само това желание. Първо, вие се толкова видих, толкова щедър, толкова изключителен.
Сега има да забравяйте всичко, което знаете до сега и само просто уважавайте Бог Читане. Уважавайте Бог Читане, да. Кришна, изворът на вечно наслаждение, 24. Обожанието на хълма Говардан. Докато се занимавали с браманите, които били прекалено погълнати от ведическите жертвоприношения, Кришна и Баларам видели, че пастирите се подготвят за подобна церемония, за да умилостивят Индра, царя на райските планети, който отговаря за водните запаси. Както се казва в Чайтанья Чаритамрита, преданите на Кришна имат силната вяра, че ако са в Кришна съзнание и просто отдават трансцендентално любовно служение на Кришна, са свободни от всякакви други задължения. Един чист предан на Бог Кришна не е длъжен да извършва никоя от обредните церемонии, предписани във ведите, нито да обожава полубоговете. Трябва да се знае, че този, който е предан на Бог Кришна, вече е извършил всички видове ведически обреди и е обожавал всички полубогове. Човек не развива Кришна съзнание, ако просто извършва ведически церемонии или обожава полубоговете. Но този, който се е посветил изцяло на служение на Бога, вече е изпълнил всички ведически предписания. По време на пребиваването си във Вриндавана, Кришна поискал окончателно да установи изключителната позиция на преданото служене, за да сложи край на тези дейности на своите предани. Понеже тези дейности, явно се има предвид обожанието на полубоговете, понеже е всезнаещата божествена личност, той разбрал, че пастирите подготвят жертвоприношения за Индра. Но за да спази приличието, се обърнал много почтително и смирено към по-възрастните и към Нанда Махарадж. Кришна попитал баща си: «Татко, за какво жертвоприношения са тези приготовления? Какво ще последва от тази церемония? За кого е предназначена тя? Как се извършва? Бъди така добър да ми кажеш. Горя от желание да науча какъв е този обред. Моля те, обясни ми каква е целта на жертвоприношението». В отговор Нанда Махарадж мълчал, защото мислял, че малкото момче няма да разбере сложната същност на една ягья. Обаче Кришна настоял: «Татко, святите или великодушни личности не пазят тайни. Те не смятат никого за свой приятел или враг и са открити пред всеки. Дори и тези, които не са така щедри, не трябва да имат тайни от роднините и приятелите си, а само от враговете. Ти не можеш да имаш тайни от мен. Всички хора извършват плодоносни дейности. Някои знаят какви са тези дейности, знаят и резултата, а някои ги вършат без да знаят каква е целта, нито какъв ще бъде резултатът. Този, който действа с пълно съзнание, получава съвършен резултат, а този, който действа сляпо, няма да получи толкова добър резултат. Затова те моля да ми кажеш каква е целта на жертвоприношението, за което се приготвяте. Съответствие ли е то с ведическите предписания? Или е някакъв народен празник? Бъди така добър да ми обясниш всичко». Махарадж Нанда изслушал въпросите на Кришна и отговорил: «Скъпо момче, този обред е до известна степен традиционен. Тъй като валежите зависят от милостта на цар Индра, а облаците са негови представители, и тъй като водата е толкова важна за нашия живот, трябва по някакъв начин да покажем благодарността си към Махараджа Индра, който управлява дъжда. Затова се приготвяме да почетем цар Индра. Поради това, че той милостиво изпраща облаците да излеят достатъчно дъжд, за да бъдат спорни земеделските дейности. Водата е много важна. Без дъжд няма да можем да отглеждаме животни, нито да произвеждаме зърно. Няма да можем да живеем, ако няма дъжд. Той е необходим за успеха на религиозните церемонии, за икономическото развитие и в крайна сметка за освобождението. Затова не можем да пренебрегнем тази традиционна церемония. Ако от поход, алчност или страх някой направи това, няма да е добре за него». Щом чул тези думи, Кришна, върховната божествена личност, заговорил в присъствието на баща си и на всички пастири по начин, който много разгневил цар Индра. Кришна им предложил да се откажат от жертвоприношението. Две били причините за това, че не одобрявал жертвоприношението за удовлетворяването на Индра.
Първо, както се казва в Бхагавадгита, не е нужно да се обожават полубоговете, които, макар да ни помагат да напреднем само в материално отношение, които могат да ни помогнат. Всичко, което получаваме от тях, е временно, а от тленни придобивки се интересуват само неинтелигентните. Второ, всички временни придобивки от почитането на полубоговете се получават всъщност с разрешението на върховната личност. Това ясно е казано в Бхагавадгита «Маяива вихитан хитан». Всички блага, които би трябвало да се получат от полубоговете, всъщност се дават от върховната божествена личност. Без разрешението на върховната божествена личност, никой не може да дари другите с никакви благодеяния. Но понякога под влияние на материалната природа, полубоговете се възгордяват. Те си въобразяват, че са център на всичко и се опитват да забравят върховенството на върховната личност. В Шримад Бхагаватам ясно се казва, че в случая Кришна искал да ядоса цар Индра. Кришна дошъл най-вече за да унищожи демоните и да защити преданите. Цар Индра бил предан, а не демон, но Кришна поискал да му даде урок за това, че е толкова високомерен. И най-напред се опитал да го разгневи, като прекъснал приготовленията за Индра Пуджа във Вриндаван. С такива намерения Кришна заговорил, като че ли е атеист и привърженик на философията Карма Мимамса. Последователите на тази философия не приемат върховната власт на божествената личност. Те твърдят, че ако някой работи добре, резултатът от това със сигурност ще дойде. Според тях, дори да съществува Бог, който да бъде обожаван, защото той не може да даде нищо, ако човек не работи. Дори да съществува Бог, който дава на човека плодовете от труда му, не е необходимо той да бъде обожаван, защото не може да даде нищо, ако човек не работи. Те казват, че вместо да почитат полубоговете или Бога, хората трябва да гледат собствените си задължения и тогава плодовете неминуемо ще дойдат. Бог Кришна заговорил на баща си в духа на принципите на тази философия. Той каза: «Скъпи татко, не мисля, че е необходимо да почитате някой полубог, за да имате успех в земеделието. Всяко живо същество получава раждане според миналата си карма и напуска този живот, като приема последиците от сегашната си карма. Всички се раждат съответни животински видове, в зависимост от миналите си дейности и получават следващото си раждане в зависимост от дейностите си в този живот. Различните степени на материално щастие и нещастие, улеснение или затруднение в живота са следствие от различните дейности в минали животи или в този живот». Махарадж Нанда и другите възрастни пастири възразили, че само с материалните си дейности, ако не удовлетворява управляващото божество, човек не може да постигне нищо. И това е самата истина. Например, понякога става така, че въпреки отличната медицинска помощ и грижите на първокласния лекар, болният умира. Първокласното лечение, усилията на опитен лекар сами по себе си не са причина за излекуването на болния. Трябва да се намеси и върховната личност. По същия начин, не грижите на бащата и майката са причина за здравословното състояние на детето. Въпреки всички родителски грижи, понякога детето се разболява и умира. Следователно, материалните причини не са достатъчни, за да има резултат. Трябва да е налице разрешението на върховната божествена личност. Затова Нанда Махарадж твърдял, че за да дадат земеделските дейности добри плодове, пастирите трябва да удовлетворят Индра, божеството, което отговаря за дъждовните запаси. Бог Кришна отхвърлил този довод и казал, че полубоговете дават резултати само на тези, които са изпълнили предписаните си задължения. Те не могат да дадат никакви придобивки на човек, който не е изпълнил предписания си дълг. Следователно, полубоговете са зависими от изпълнението на задълженията и не могат да възнаграждават по своя воля. Бог Кришна каза: «Татко, не е нужно да обожавате полубога Индра. Всеки трябва да получи плодовете от труда си. Виждаме, че човек работи според естествените си склонности. И в зависимост от това,
всички живи същества, било то хора или полубогове, получават съответните плодове. Единствено, чрез различните видове работа, живите същества стигат до висши или нисши тела, създават си врагове и приятели или имат безпристрастни спътници. Човек трябва да гледа задълженията си според естествените си дадености и да не отвлича вниманието си с обожание на разни полубогове. Те ще бъдат удовлетворени от направеното изпълнение, от правилното изпълнение на задълженията. Излишно е да бъдат обожавани отделно. По-добре да изпълняваме много старателно предписания си дълг. Без това човек не може да е щастлив. Този, който не изпълнява добре дълга си, е сравняван с невярна жена. Предписаният дълг на браманите е да изучават ведите. Истинският дълг на кшатриите е да защитават жителите. Присъщият дълг на вайшите е да се занимават с земеделие, търговия и да покровителстват кравите. А присъщият дълг на шудрите е да служат на повишите класи. Брамани, кшатри и вайши. Ние принадлежим към групата на вайшите и присъщният ни дълг е да обработваме земята и търгуваме с земеделски произведения, да се грижим за кравите и да вършим сделки. Кришна се причислява към общността на вайшите, защото Нанда Махарадж отглеждал много крави, за които се грижал и Кришна. Той изборил четирите дейности на вайшите – земеделие, търговия, отглеждане на крави и сделки с пари. Макар че вайшите могат да се занимават с кое да от тези неща, във Вриндавана хората се занимавали гравно с отглеждане на крави. Кришна продължил да обяснява на баща си. Това космическо проявление се движи под въздействието на трите проявни форми на материалната природа – добро, страст и невежество. Те причиняват страданието, поддържането и унищожението. Действията на проявлението страст са причина за появата на облаците, така че дъждът се дължи на страстта. А след валежите живите същества получават плодовете. Спорна земеделска работа. Какво общо има Индра с това? Дори да не го удовлетвориш, какво може да направи той? Ние не получаваме нищо специално от Индра. А когато идва, той излива вода и върху океана, който изобщо няма нужда от вода. Той лее вода и над океаните и над сушата, това не зависи от нашата почет към него. А пък ние нямаме нужда да ходим в друг град, село или в чужда страна. В градовете има великолепни сгради, но ние сме доволни от живота в горите на Вриндаван. Ние сме свързани най-силно с хълма Говардан, с горите на Вриндавана и с нищо друго. Затова те моля, скъпи татко, нека започнем жертвоприношение за удовлетворяване на нашите брамани и на хълма Говардана и да нямаме нищо общо с Индра. Нанда Махарадж изслушал думите на Кришна и отговорил: «Мило мое момче, що ме молиш? Ще наредя да се извърши отделно свещено служение за местните брамани и за хълма Говардан. Сега обаче нека направим и Индра Пуджа». Но Кришна отговоря: «Татко, не дей да отлагаш! Церемонията за Говардан и за браманите, която предлагаш, ще отнеме много време. По-добре вземи предметите, приготвени за Индра Ягия, и ги използвай, за да удовлетвориш Говардана и браманите». Накрая Нанда Махарадж отстъпил. Пастирите попитали Кришна как иска да извърши тази ягия и той им дал следните наставления. Пригответе различни прекрасни ястия от зърното и пречистеното масло, донесени за другата ягия. Направете ориз, дал, след това халва, пакора, пури и всякакви млечни сладкиши. Сладък ориз, рабри, сладки топчета, сандеша, раса гула и ладу. Поканете учените брамани, които могат да пеят ведически химни и да принасят жертви в огъня. На тях трябва да им се даде като милостиня от всички видове зърно. След това украсете кравите и ги нахранете добре. А после раздайте на браманите пари. Нишите животни, като кучетата, и нишите хора, като чандалите или хората от петото подразделение на обществото, които не бива да бъдат докосвани, могат да получат изобилен прасада. Щом дадете на кравите хубава трева, веднага можете да започнете жертвоприношението Говардана Пуджа. То много ще ме удовлетвори.
С тези думи Бог Кришна всъщност описва цялото стопанство на вайшите. Във всички човешки общества, а и в животинското царство, при кравите, кучетата, козите и така нататък, всеки има определено място. Всички трябва да работят за дружно, за общото благо на цялото общество, което включва не само одушевените същества, но и неодушевените предмети – хълмовете, земята. Съсловията на вайшите отговаря за икономическото благосъстояние на обществото, като произвежда зърно, покровителства кравите, превозва храната там, където е нужно и се занимава с сделки и парични средства. От тези думи научаваме още, че да се покровителстват кравите е много по-важно, отколкото да се отглеждат котки и кучета. Макар че в наши дни те са станали толкова важни. Друго, което се загатва тук е, че чандалите или недокосваемите също не трябва да бъдат пренебрегвани от висшите касти. Всеки има място, но някои носят пряко отговорност за напредъка на човешкото общество, а други са отговорни само косвено. Когато има Кришна съзнание обаче, се полагат грижи за благото на всички. Движението за Кришна съзнание се извършва от церемонията Говардхана Пуджа. Бог Чайтания ни е препоръчал, щом обожаваме Кришна, да обожаваме и земята на Кришна, Вриндавана и хълма Говардхан. В съгласие с тези думи, Бог Кришна казва, че Говардхана Пуджа не се отличава от обожанието на него самия. От този ден до сега Говардхана Пуджа продължава да се извършва. Тя се нарича Анакута. На този празник в храмовете на Вриндавана и извън пределите на Вриндавана се приготвят огромни количества храна, която щедро се раздава на цялото население. Понякога храната се хвърля в тълпата и хората се събавляват да я събират от земята. Прасада, който е предложен на Кришна, никога не се замърсява, дори ако бъде хвърлен на земята. Затова хората го събират и го ядат с голямо удоволствие. Върховната божествена личност Кришна посъветвал пастирите да спрат Индра Ягия и да започнат Говардхана Пуджа, за да накаже Индра, който се възгордял, че е върховен господар на райските планети. Честните и пострадушни пастири, водени от Нанда Махарадж, приели предложението на Кришна и изпълнили всичко съвсем точно, както Кришна ги посъветва. Те обожавали Говардхана и обикаляли хълма. От тогава насам, всяка година на Говардхана Пуджа, хората във Вриндавана се обличат празнично и се събират край Говардхан, за да го обожават и да го обикалят заедно с кравите си. Следвайки наставленията на Бога, Нанда Махарадж и пастирите повикали учените брамани и започнали да обожават хълма Говардхана, като пеели ведически химни и предлагали прасада. Жителите на Вриндавана се събрали, украсили кравите и им дали трева. Те извели кравите напред и започнали да обикалят хълма. Гопите също се облекли празнично, седнали в колите, теглени от бикове и започнали да възпяват славните забавления на Кришна. Събраните брамани, които били свещенослужители на Говардхана Пуджа, благословили пастирите и съпругите им гопите. Когато всичко било готово, Кришна приел огромна трансцендентална форма, за да убеди преданите, че между него и Говардхана няма разлика. Обявил на жителите на Вриндавана, че той е самият е хълмът Говардхан. След това Кришна изял всичката предложена храна и до днес се почита единството на Кришна и хълма Говардхан. Великите предани вземат камъни от хълма и ги обожават така, както в храмовете се обожава мурти на Кришна. Преданите събират камърчета от Говардхана и ги обожават в домовете си, защото това обожание не се различава от обожанието на муртите. Формата на Кришна, която ядяла предложените ястия, съществувала отделно, а самия Кришна, заедно с другите жители на Вриндавана, отдавал почитание на това мурти и на хълма Говардхан. Кришна отдавал почитание на собствената си форма и на хълма Говардхан. Той е обявил:
Вижте само грамадната форма, която е приел Говардхана. Тя ни оказва благоволението си и приема всички приношения. Този, който пренебрегва обожанието на Говардхан, лично ръководено от мен, няма да е щастлив. По хълма Говардхан има много змии и всички, които пренебрегват предписания дълг да извършват Говардхана пуджа, ще умрат от ухапванията им. Всички хора във Вриндавана в околностите на Говардхана трябва да обожават хълма така, както аз препоръчвам, за да осигурят добро бъдеще на кравите и на себе си. Всички жители на Вриндавана следвали наставленията на Кришна, сина на Васудева, и извършили жертвоприношението Говардхана пуджа, а след това се завърнали по домовете си. Така завършват поясненията на Бхактивиданта върху 24-та глава на книгата Кришна, изворът на вечно наслаждение, наречена обожанието на хълма Говардхан. Впечатления, коментари, въпроси. Кришна каза, че който има много отровни змии, който не следва предписаният начин за обожание на Говардхана, ще бъде ухапан. И може да помислиш време на Вразумандията и време, като гледах Говардхана, имаше някой разказваше тази история, където някаква гопи била се разжаровала нещо от Кришна и тръгнала да се тръгва от раса танца там около Говардхана. И това ми е изкочила някаква змия и тя много се опасва и се върнала обратно. Има специални проявления там, които вършат определено служене. Да всяят бипаца раса. Страх. Къде си тръгнал? Ще я да си хора. Забравя за страха. Или там за от какво се разочарова. Лакши, ми разкажи нещо за как се празнува Говардхан в Вриндавана. Говардхан пуджа. Вие не сте... Е, били си, ама ти си била много повече. Ами, слагат гизач Кришна, отделно от калдан, както тук се правят калдан. Правят гирирач от калдан. Или калдан Кришна. Слагат отделно, слагат... Слагат гирирач. Камък. Гирирач Кришна, гирирач Баларам. Да? А пък правят Кришна от калдан, като мурди, да. Който е също с го държи. Той? Не е всъщност грисхалва, която отгоре е гирач, която се обикали после изяждане. Грисхалвата си отделно. Което се обожава е гирирач и форма на Кришна, което е като мурди от калдан, около което се обикали. Правят е за една всичко. Което е велико, всеки правят нещо. Аз специално ходя да видя просто това красота, дървета, да всичко от куки, от такова от... Изърца от сиропи, рада кунт от нектар. Да, руска бати, така трябва да обожавам предаване. Как да обожавам? Аз искам олицетворение. И тя поръчва, тя 80 годишна руска мати. И тя поръчва една матаджа от камък. Прави очи. Тук Бринда Деви прави на това лице, като това е като шила. Прави, зелена коса, това е Бринда Деви, защото всичко е зелено Бринда Деви. После очите едното око е Рада Кун, другото око е Бринда Деви. Другото око е Шамако. После усмивката е на Пурнамаси. После тук някакво джуал.
Тук това е Ямуна. Ага. Нали? И просто тя си... Нали, тя, нали, това обожанието на... Не тя така се опитава, обожанието на Вриндава. И тук нали, обикаляме, мисля, че то винаги много такова. А после пък след това раздават маса на кой колкото иска халала. Нали, на 4-5 места. Да, не само храма. Да. А с кравите какво се прави? Нали, обикаля се тъп да се обикаля, но много такова. Много. Но има специална пуджа за кравите, нали? В гушалата също се обожават кравите и хранят се. Рисуват ли ги така с бои, ръце? Това не го правят, защото е глупо. Само тук, не сме само в храма. В храма. А пък те има специалното, има гопаща ми. Когато Кришна почва вече да се грижи за кравите. Излиза за първи път кравите. Тогава вече, да. Тогава вече правят... Специално обожание на кравите. Всеки да, и тогава около Говардана изкарват всички крави, които крави има и ги слагат на пътя. И хората специално идват на гопащите да обожават кравите. Хранят ги, рисуват ги, галят ги. Всеки може да купи ладо, специално ладо за кравите. Ладо за кравите? Да. Ладо за кравите. Специално Вало. Дед го обичат. Те не се ли разболяват козирите? То е специално Вало. То е такова за края. Като че това за хората. Като топка за тенис на карта. Сигурно има ориз. Сигурно има такъв надут ориз вътре. Не, има слабо. Слабо? Ага, трябва. Той за крави. Гур. Те много обичат гур кравите. Динабада пише в втората част вече, на края 20 години, за втората част на Враза Парикърна. И там пише как кравите не знаят какво... Кравите са толкова алчни, те не могат да спрат, докато има храна. Така как някаква крава има някакъв чувал с храна. Цялата нощ и яла нали, от това, просто не може да спре. А те имат два стомаха, кравите. Нали, и двата ги напълнила и нямах с кой да преживя. Един го преживя, другите ме задържа и преживя. И... Откъде те не могат да спрат, да съм я също. Какво стана? Ами, иска така, как дават спиране, просто едат. Ама не са всички така. Ами не знам, че... Аз като бях сега последния път и там, където отсядам, и те имат една крава в хола си. Както се казва домашно животно. Пропата ни кажа, че кравата е домашно животно, най-доброто домашно животно. Не, но в Андрето, в предверието и отпред има малко дворче, пуската навън. Но тя роди и имаш малко теленци, което сега вече не е малко и голямо. След 6 месеца роди вече беше голямо и много игрил. И така му нося винаги нещо, когато се връщам. Обаче някой път дори любимите неща при банани не ги взема. И аз питам, що, как? Да, ми той каза, ако не е гладна, никога не еде. Не еде само като огледне отива. И да, имат стоят примерно тези съдовете там с слама и или с неща, които им слагат, нали, храна. И може да се стои така през деня. Не е така, че като слоят веднага се хвърлят и ядат. Стои си, когато гладне отива и еде. Да, ако питаш Нитай Чандрапрабху, той ще каже, всяка една има особен характер. Уникален характер. Но по принцип, да, за храната се оживяват много. Като имат. Или като надушат свежа трева. Някои бягат повече, някои по-малко, някои са послушни, някои са
палави. Всеки има характер. А този предан, който беше от Франция, ни разказа там в фермата, имали крави, някои от тях възрастни, нямат телета и няма как да дадат мляко, по принцип. И дошъл някакъв предан от Португалия. И той много разбирал и се грижил за крави, много бил така, имал близки взаимоотношения с кравите и просто учил, погалял е едната крави и казал, моля те, давай мляко. И тя почнала да дава мляко. И до сега дава мляко, без да има теле. И ни тъча да бъл, ей, докарай ти готове преда, тук и при нас не имаме толкова край, да трябва да започнат и те да дават мляко. И към, може, ама въпрос е тя да те усети като нейно теле, като нейно дете и тогава може. Аз това също тук съм го виждал в Бриндаване. Когато отидах веднъж при един предан ученик на Прабхупада, той също имаше две крави, сега има доста повече. И едната имаше и малко теленце, другата нямаше. Той каза и другата дава мляко, защото тя ме счита мен за детето й. Не само. Той каза, мене ме счита за теле. В смисъл, просто от обич. Да, да. Тя не дава мляко на телето на другата крава, но дава по принцип. Защото има чувства. Има чувства към... Той се грижи много добре за тях. Той има чувството. И аз си спомням, като излязахме и те бяха някъде там да пасат и да се връщаха тогава, и като го видяха само и като се закукнаха и такива радостни бяха. А кравите, аз гледах едно, извинявам се, едно видео в Англия, като бяхме при жената, още преди минали години, и дават един човек, излиза на полето, засвириха. Да гледах един тромпет. И почва да сири там някаква мелодия там. Класическа. Сири, гледаш полето празно, няма нищо, няма нищо няма. Извинеш. В един момент далечината се гледат неки точици такова и вече наближават, виждаш, че това се крави, ама препускат. И в един момент стига, той продължава да сири и те застават, така се нарежат, застиват и слушат. Докато свири, да, гледат направо публика, страхотно. Той много обичат музика явно. И съм гледал няколко видеята, не само с тромпет, с различни инструменти. Не се спомня другите кривеха. Просто същия ефект. Заднъж разхождах ми се с Прабхупада Свами. Прави беше и там имаш. И там полета има крави. Но имаше едно особено такова, което често няма там крави, но този път имаш и то от някаква такава специална порода, по-традиционна. Защото повечето в Белгия, като виж кравите, са някакви кръстовски малко, мини такива месеци, малко като пърсета изглежда. Ага, ти бъдгива бела за тази. Но ние си бяха такива бяло-черни. И нещо, нали, там мантрувам. И те една такава тръгна да се приближава близо до оградата и се засили. И много така интересно и се приближава. И другите, като се засилиха всички, цялото поле. И дойдоха и такива. И нали, не върви. Аз... По-силно взема мантру и махрач. О, трябва да си много мъгъш, значи. И той е в типичния негов стил на шега. Вика, о, значи си много мъгъш, да. Викам ми, махрач, това мога поне да направя да мантрувам. Те просто явно са много специални животни. Аз също веднъж, Ахилой си спомням, на втори етаж има голяма тераса и аз мантрувам. Сутрин така, 10 часа нека. И ги наблюдаваш. И кравите, те си пасат така, те се виждат на 5-6 метра, нали, там. Веднага има ограда и нататък мястото, което те пасат. И аз нещо ми мина през, ме викам, какво ще стане, ако почна да мантрувам на гласа, на силно, да слушат кравите. И какво ще стане? И почне, Харе Кришна, на силно. И те в един момент, както видяха, дигнаха глава и така застинаха и стоят и неподвижно като паметници. Какво става? Готово мантрувах, не мръднаха. Просто удивително. Не, че аз кой знае колко специално мантрувам, просто самите крави просто си имат някакво усещане. Не може да се просто. Това е някаква мистика. Но грубо е, когато видиш кравата, трябва да знаеш, че до мен... Когато видим крава, просто до нея е Кришна. Той обича повече кравите и телетата, отколкото гопите.
На първо място са кралите. Наскоро чух някаква история за една ученичка на Гор Говинда Махарадж. Тя се грижила за крави. И това е било като служение просто с тях. И тя става научена, пуснала на тялото си в обора с крави. И предано да ни информирали Гор Говинда Махарадж, че нейната негова ученичка е напуснала свое тяло и го питали какво. Нейното место на учение, да. Къде отишла тя. И той нищо не отговори на следващия ден, каза, че той си отишъл на райските планети и там видял нея като крава и се опитал да и да някакъв начин да припомня някакси да да припомня, че тя е била, нали, че негова ученичка. И обаче вика, тя въобще не ме позна, не ме регистрира по такъв начин. И той казваше за това, че човек трябва да е много внимателен. Човек трябва да се привържи към святото и не към Кришна. Не, просто тя се била привързана към кравите и получава такова тяло. Както тя такова тяло. Привързането. Значи, както казваш, винаги трябва да, като сме са кравите и не си мислям за тях, винаги си спомням, Кришна е до крави. Иначе остава само кравата. Да. Ако Кришна е до тя... Да. Тези молитви, тези молитви са възможности. Казваш, че това се изкъпиш, казваш, че Кришна, дай ми такова виждане, да виждам само тебе във всеки ято, във всеки ято. Просто това е много такова. Тогава нямаш никакви, нали, офенси става, когато с материално работи, когато виждаш във всеки, това ти не можеш да правиш офенс. Във всяко живо смисло виждаш във всеки. Ауми, ауми. Един ден Кришна доял кравите и в това време гопите минавали покрай него. И така малко по-далече. Всъщност, Шима Кадарани, те обаче се опитали, като видяли Кришна, тръгнали да заобикарят. И каза, една от долина пластини, че тук той е много арогантен, накарен младеж, ще направи някой номер. Надена си и сега така, на мен ще направя аз. И тръгнал да минавам и съм така, смело, да. И Кришна доява обаче хвърля да погледа. И Шима Кадарани, тя минава и тя обаче хвърля да погледа ми някой така. Не знае от какво ще измисли Кришна. И Кришна с вимето така просто църкнало мляко в лицето на Шима Кадарани и тя направо. Изумени. Не го очаква. Кришна наистина винаги измисля някакви. Идеите бяха, видя ли, ние ти казахме да не ми даваш. Това ще смисля да предихме там. Това под Кришна в такава степен захвасна по кръстата на Шима Кадарани, че не почва да дуи бликовете. Да дуи бликовете? Да дуи бликовете. Просто от... Абсорбира. Като се върви сутрин с пастиришките сири на пъти, Шима Кадарани минава по кръстата и той в такава степен умая от красотата. Хем преди примерно час да се виждали, цяла носа били заедно, но пак той толкова е изумен от красотата и че флетата си изхлузва от ръцете ми, той само духа без да сети, че е пълна и пастири след само се спогледат и се смеят. Това се прави продължението на много тежко. Ако то са Мадаванен, там пише как Враджа Баси обожават Говардана като баща. Като Кришна, като предан на Кришна и като баща. Къде пише? В семинар на Говардан. Не семинар, то си е книга. Говардан. И също там пише как Кришна наблюдава майка Ешода. Това не е достатъчно.
не може достатъчно. После гопите, после калфи, всеки not enough. Това си, недостатъчно, нещо липсва. Накрая, когато вижда Радан, всичко е всичко. Вижда Содом и вижда гопите, вижда каубойс, кравите, всичко. Недостатъчно. И накрая всичко. Something else. Знаете, Вигена, ми хареса, разказваш една история за това как един ден Кришна се спасти, ще отиши много дълбоко в гората и паднали на някаква много красива полянка с езеро и започнали да играят на такива игри, които просто били толкова невероятни, че кравите застанали. Забрали да пасат и само гледат забавлението на пастиришата и просто не могат да откъснат поглед. И така, вече дошла вечерта, те продължавали да играят. И също се казва, че това било цяла нощ на Брама, в която пастиришата също се играе. Обаче през това време на Вриндавана станало просто непоносима ситуация. Просто всички обикновено Кришна се връща с кравите на Вриндавана, като сутрин на заряда на слънцето. Сега вече Кришна не се е прибрал. И всички били пълно в паника, да, просто паника така е просто. Ужас, кошмар, Кришна го няма. И жена и запалили факт, тръгнали да търсят из горите Кришна, всички пастири. Обаче никой нищо не могъл да намери. И на сутринта, едва на сутринта един пастир се прибрал и каза, аз отишъл при нас, аз знам къде е Кришна. И те всички тръгнали и влезли много дълбоко, когато намерили тази програма, където пастиришата си играли, продължавали да си играят, кравите стоят, гледат само. И не да Кришна, влете Кришна. Кришна, послава на влете Кришна. Кришна си играе с пастиришата. И Мана беше, Кришна, какво правиш тук? Няма ли да се прибираш? И той казва, татко, виж съм се тук, че още тук е взек. Как минало 24 часа, вече са минали, нали? Цялото е нощ, това е на другия ден. И той, наистина. И той, да, ти няма ли да се прибира се, ние всички сме толкова притеснени. И гледай, какво нещо, всички били много такива, много шокирани от всичко това. И всички заедно сме прибрали. Но това е много готно си. Но това с нощта на Брама го има много забавление. Също в Чайтанья Лила има. Не споменал. Така че толкова е силно това, че желание, нали, потапене в Лилата, че с времето, нали, в духовните дейности няма ограничение. Относително и се разтяга. И става нощ на Брама. Трябва малко търпение, докато стигне до там. Да разбереш за кое забавление. Което през нощта се случи. Ага, това е танцерас. Не, в Чайтанья Лила. Танцерас е ясно, там е нощ на Брама. Сега чуваме, че с пастиришата. Това е капа на пастиришата вече втора. И аз казвам, че и в Чайтанья Лила има такава нощ. Аз също пиша за крама. За това. Не, че това забавление, което течало, било продължило една нощ на Брама. С пастиришата. Не в Чайтанья Лила, друго забавление. И това казвам аз, че трябва малко да развим търпение, за да изчакаме, когато дори това. Е когато го четем, да. Когато четем Чайтанья Бхагават. Ще дори за сега. Кого Чайтанья Лила това? А? Кого Чайтанья Лила? Не, казвам в забавлението на Чайтанья Бхагават. А в Чайтанья Бхагават специално е споменато това. Аз мисля се. Не. Не казвам. Не знам. Кога ще ти ме? Ами няма, да, в Мадия Канте. Ще видим. Развити търпение. Трябва да развити. Пусно са тебе не ги. Да.
джая, Чайтани Махапрабху, джая Нитянанда Прабху, джая кравите на Кришна, джая Шри Рада Кришна, джая Шрила Прабхупада.